Банкя. Най-известната локация в България. По грешната причина. Ние ще ви покажем правилната. Представяме ви модерна жилищна сграда, проектирана с внимание към всеки детайл. От фасадните решения и качествените материали до функционалните разпределения. Имаме на разположение двустайни и тристайни апартаменти с просторни и светли помещения. Предлагаме и опция завършване до ключ. Домът не е просто място, то е избор. Направи своя сега.